Буквите, рисунките и всички други следи, оставени от човешка ръка през вековете, стигат до нас като криптирани писма от миналото. А колкото са по-стари и по-фрагментирани, толкова по-труден и интересен е процесът на разгадаването. Потвърждават го и резултатите от проучването на един нов обект край село Велино, Шуменско. Ето как изглежда най-интересното каменно писмо от там, намерено през 2023 по време на съвместната експедиция на НИМ и Шуменския университет. Но откъде по-точно е тази забележителна находка и каква информация носи? Тази година ние успяхме да установиме, да локализираме и да започнем проучване на един неизвестен до този момент археологически обект, който се намира между първата българска столица Плиска и голямата могила на Кабиюк, на едно много ключово место между тези две важни средища на Първото българско царство. След 3 годишен труд ние най-накрая успяхме да открием археологически структури. Нашето притеснение беше тези структури, установени от недеструктивни методи, дали са средновековни или са някакви по-късни структури. За наша радост ние установихме, че обекта, на който сме попаднали, е от 10 век, от Златния век на цар Симеон. В последния ден в един от зидовите беше вложен тази каменна плоча, която открихме като разсип до самия зид. Какъв е обекта? Новооткритие ние на този етап не знаем. Това, което можем да кажем, че това е огромен обект, огромен, разбирайте, от порядъка на 30-40 декара, който е от 10 век. Тази прекрасна плоча ни дава някаква ориентация на какъв обект сме попаднали. Забележете, ето тези бутуши, които са характерни за този период и изразяват поклонничество. На самата плоча имаме показани няколко такива бутуши. Разбира се, най-красивото нещо е кръста, който е в центъра. Също така виждаме руни, които, между другото, руни ги виждаме вплетени вътре в рамената на самия кръст. Тепърва започват сериозните изследвания. Това не е елитарно изкуство, това са обикновени хора, които са драскали по плочата, тъй като тя е по-мекичка. Лично за мен най-вероятно тук има някакъв разказ, който разказ, за да бъде разбран, трябва много хубаво да се детайлизират отделните рисунки и за сега нещата върват, че сме попаднали в манастир. Но какво ще излезе в бъдеще, ние не можем да кажем, тъй като подобни изображения са свързани предимно с религията и духовността. Да не забравяме, че все пак 10 век е времето на утвърждаване на християнската религия по българските земи. За нас е много важно да продължим, а и за самата българска археология е важно да продължим, тъй като това е един обект, който може в бъдеще при едни сериозни проучвания да служи като жалон, нали, за самите проучвания на колегите в 10 век. И другото важно нещо е, че все пак от 10 век паметници са повече в зоната на Велики Преслав. Докато в зоната на Плиска за първи път имаме толкова мощна структура. Въпросът е да видим какъв е този обект. Може да се окаже манастир, към него да има прилежащи сгради или да е само манастир, но това е огромна територия, надали е само манастир, тук говорим за един голям комплекс. Сега на ход са реставраторите. Да видим какви съвременни методи използват в лабораторията на НИМ, за да откроят по-ясно символите върху находката, преди да я предадат на епиграфите. Решихме да използваме една технология, наречена RTI, която предоставя възможност да бъдат направени изображения под различен ъгъл на осветлението. Тоест по този начин ще получим малко по-добра информация от нанесените графити, различните релефи, повърхностната структура на предмета. Технологията всъщност представлява заснемане с фотоапарат, като камерата се фиксира на определено разстояние от обекта и не се движи. Всъщност при заснемането използваме подвижно осветление, с което да правим няколко заснемания, няколко десетки. Обикновено се ползват заснемания от рамките на 35-40 и няколко кадъра, които кадри след това се импортват в специализиран софтуер, който софтуер генерира виртуално изображение. Тоест кадрите, които са
взети като информация от камерата, биват обработени и след това се получава изображение, което е интерактивно. С подходящ софтуер това интерактивно изображение можем да въртим по всеки един ъгъл, който на нас ни дава максимална информация от повърхността на заснетия обект. Но послание от миналото с надпис може да пристигне и върху оръжие, уловно ядро за прашка, например. Находката не е само една и идва от разкопките в Дъбница, община Гърмен, Гоце Делчевско. Емблематичен обект за средна места, който обхваща над 13 периода, доказани по археологически път. Акцента през 2023 година са материалите от къснокласическия и ранноелинистическия период, когато на самият хълм Свети Архангел се създава и развива селище с висока материална култура, както ще видите. Откриваните материали съществува в периода средата, втората половина на 4 век и унищожено от нападение, свързано с македонските войски, за които имаме доказателства от откриването множество уловни ядра с различни изображения и надписи, както и въоръжение, свързано с същият период. И тези находки вече са при реставраторите в лабораторията на Националния исторически музей. Керамика с фирнисово покритие, фрагментирана, но все пак могат да се отличат отделни форми, като кантеруси, солници, купи, като основният важен момент от тези съдове е откриването върху част от тях графити, тук върху долната част на столчето на една солничка, както и от друг съд с фирнисово покритие, широко отворен. Това селище, все още не знаем кои са били неговите обитатели, приключва и идва неговия край с едно доста силно и организирано мащабно нападение от македонски войски. Точният период все още не е уточнен, самото нападение, но може да покажем един сигурен надпис с военачалник, който би имал основна роля в унищожаването на селището, пароида и част от изображенията, които са свързани с тези ядра. Тук това е светкавица, тук имаме още доста примери, някои с изображение пчела, от другата страна надписа липсва, понеже е ударено в масивната каменна архитектура на селището. Така да видим още някои изображения. Друг военачалник с друг надпис Страто. Дали е свързан с същото нападение или някои от по-късните унищожавания на самите селища на обекта, за сега не можем да кажем, защото нямаме все още сигурни данни. Сред останалите материали, които не са показани тук, са множество тежести лищовидни за стам, прешлини за вретено, уловни предмети, уловни скоби за поправка на съдове, уловни заготовки, най-вероятно свързани с производството и употребата на споменатите уловни ядра. Една интересна находка, която заслужава внимание, е една уловна пластина, може би висулка, тъй като все още не е почистено, и съдържа дворедов надпис с гръцки алфавет. Докато снимахме този филм, епиграфът от Софийския университет Свети Климент Охридски, главен асистент доктор Николай Шаранков, потвърди, че става дума за амулет с врязана азбука. Елините вярвали, че тя пази от зли сили, а през античността оловото било използвано масово за изписване на магически формули. Висулката датира от средата на 4 век преди Христа и вероятно е принадлежала на някои от македонските войни, атакували местното тракийско селище. Друг много интересна находка от този период е, тя за съжаление не е в сигурен контекст, но е много показателна и много типична за периода. Това е част от керамична фигура, най-вероятно на Деметра. Такива паралели откриваме с този тип поставяне на ръката в Вергина.
точно от този период. Друг един точен паралел, това е много интересен фрагмент от Гутус. Това е биберонче детско. Абсолютно същото нещо има в музея на Филипи в експозиция. И точно заради писмената е особено важно почистването, а и останалата част от лабораторната работа да се върши бавно и внимателно, така че да не пострада оригиналното покритие. Какво друго може да се окачести като предизвикателство със специалиста, който от 3 години обработва керамиката от дъбене? За щастие, средата, в която се намира обекта и почвата, в която се намират самите предмети, не е изобщо агресивна и е много добре и реално предметите излизат доста добре запазени. Сега най-големият проблем, разбира се, е фрагментирането на предметите и това е най-сложната част, да се съберат фрагментите от различните места на обекта и след това да се сглобят в един съд. Сглобяване на фрагменти с букви ще има и след тази годишните разкопки на цитаделата Кокаленски Урвич, където екипът на Виолина Кирякова и Филип Петрунов проучва разкритата в иманярски изкоп средновековна черква с стенописи в рамките на проекта Инсито фреско. На места по мазилката са били израскани графити. Повечето стенописи, които откриваме, са в това състояние, изпотрошени, върху тях личат и графити. Дадени бяха вече няколко екземпляра за разчитане. Със сигурност говорим за български език, който е израскан върху стенописната украса. Но на този етап не може да кажем нещо по-конкретно. Символите и образите, открити през този археологически сезон при разкопките на средновековния град и епископски център Лютица край Ивайловград под ръководството на Филип Петрунов, вероятно ще заинтригуват най-много нумизматите. Между новите над 190 находки, намерени при проучването на разкритата в западната част на укреплението къща от 14 век, има доста сребърни пластини и монети. Сред паричните знаци впечатляват турнезетата. Те са с изрязан най-външен кръг, но са запазено изображение на кръст и храм. За християнската принадлежност на местното население през периода свидетелстват и откритите десетки лични кръстове медальони. А какво е било изписано върху този труден за сглобяване съд от Лютица, все още е неизвестно. И няма как да сме сигурни, че някога ще бъдат събрани всичките му фрагменти. След почистването на друга находка от обекта, сребърен пръстен с малък диаметър като за дете, загадките стават с една по-малко. Вече е ясно в каква дума са подредени буквите върху него. Теодор. И докато сме на средновековна вълна, няма как да не споменем още два знакови обекта на Ним сред спиращи дъха планински пейзажи. Единият е крепостта на 3 планини при град Якоруда. Укрепление е разположено на стратегическо място в западните Родопи, откъдето се открива поглед към върховете на Рила и Пирин. Вероятно изградена в края на 5 век по време на варварските нашествия, през 70-те години на 6 век крепостта е опожарена. Животът в нея е възстановен едва в края на 10-11 век и прекъсва в средата на 13 век след повторен пожар според проучванията, водени от главен асистент доктор Мариела Инкова. На другия и обект, крепостта Букелон, вече е направено 3D лазерно сканиране. Разположено в хинтерланда на Адрианопол, през късната античност укреплението попада на пътя, свързващ провинциите Долна Мизия и Тракия, а през средновековието Българското царство и Византийската империя. За съжаление, в началото на 20 век то се превръща в строителна кариера за обитателите на днешното село Маточина. Но все пак е останала високата на места до 14 метра средновековна кула, градена някъде в края на 13 и началото на 14 век. И точно там, при входа, за щастие оцелял кръстовидният монограм на Ктитора. Днешните изследователи смятат, че става дума или за управителя на Адрианопол Мануил Апокавк, или за българския цар Михаил Шишман. Според трето предположение, зад монограма може би се крие Аврам Пакс, главният соколар на императора, благородник от селджукски произход, приел християнската вяра. Все още няма категорично разчитане на това писмо от далечното ни минало, но проучванията на Букелон продължават. Тази година основно пред южната фасада на средновековната кула. Основите и отчасти са фундирани върху късноантичната крепостна стена, отчасти върху материковата скала. Разкрити са 2 хоросанови бъркала, вероятно за нейния градеж или по-късен ремонт, и най-важното – установени са суперпозиции между структури от различни периоди, подсказващи усвояването на терена от късната античност до османския период. Какво се случва, когато става дума за връщане назад в миналото, но не с столетия, а с повече хилядолетия, когато още няма писменост?
Оцелелите къщата от каквито и да е праисторически артефакти носят трудна за разшифрована информация, ще потвърди всеки участник в разкопките на селището от ранната бронзова епоха край село Богдан Карловско. Тази година е богата на находки със знаци за човешка дейност върху фрагменти от печена глина. Ръководителят на разкопките Мартин Христов вече е предоставил частите от съдове с врязана окраса на специалистите в лабораторията. Нека да чуем какво може да ни каже за напредъка в проучването след края на сезона. Резултатите от 2023 година са, така да се каже, едно естествено продължение на тези от 2022 година, когато ние успяхме да започнем проучването на една голяма по своя размер постройка от първото и най-ранно ниво от ранната бронзова епоха. За пояснение, обектът е съществувал в рамките на между 2800 и 2200 години преди Христа, да речем средата на трето хилядолетие преди Христа, разбира се. Тази голяма постройка се проучва вече трета година, 21, 22 и сега 23 година. Казвам постройка, не къща, защото това са две различни неща. Размерите и на този етап са почти 14 на 14 метра, без да сме изяснили нейната югозападен край. Самата постройка най-вероятно имала някаква конструкция, от която ние намирахме следите от коловете и най-вероятно е била навес с чисто стопански характер. Към това нещо ни водят, разбира се, самите съоръжения, които се откриват в нея. И това са преди всичко зърнохранилища, пещи, подиуми за стриване на зърно, което е нетипично за нормалните обитавани от населението къщи. Тъй като в цялата и площ, която до момента е разкрита, ние имаме подобни съоръжения. Все ми се струва, че друг такъв случай в българската праистория, късна праистория на ранната бронзова епоха, ние подобен случай нямаме. Надяваме се и проучванията да продължат през следващата година, за да можем да установим нейния, разбира се, югозападен край, както и да бъдат направени сондажи в периферията на селището за установяване или не на наличието на къщи. Има още един фактор, който торпилира кореспонденцията между миналото и съвременността – морската вода. Тя е изключително агресивна към артефактите от метал, но не щади и камъка, особено ако е шупляст варовик. Водораслите и мидите може да изглеждат атрактивно по находките, но правят работата на специалистите с тях изключително трудна. По време на тази годишната подводна експедиция северно от устието на Камчия край Черноморския нос Палеца, екипът на професор доктор Иван Христов откри много рядък каменен периран терий, нещо като резервоар за осветена в храма вода, използван физически светилище през античността. След престоя в морето от 4 му украсени с релефи страни оцелява само една, и то доста проядена. Дали перирантерият е бил на потънал кораб или в пределите на крайморски храм, залят от водата? Всъщност първият въпрос би трябвало да е: ще успеят ли реставраторите на Ним да укрепят артефакта достатъчно добре? Първо съда трябваше да бъде обезсолен. Солите, които са в морската вода, пречат при консервационния процес и няколко месеца той беше накиснат в дестилирана вода, където през определени периоди ние правихме замервания и непрекъсната смяна на водата, за да може всички от тези соли, които са в дълбоко пориозната повърхност на предмета, да бъдат извлечени и да може той да бъде подготвен за намеса с други вещества. След обезсоляването имаше един процес на изсушаване и след като беше напълно изсушен, имаше процес на почистване, всички от тези излишни натрупвания, след което пристъпихме към пропиване на материята с специални вещества, които едновременно да го укрепят механично, да го заздравят, също така да не позволяват последващо увлажняване. Но това не е всичко. Реставраторката Незабравка Първанова е започнала да добавя консолидиращ разтвор, поръчан специално от Германия, и едва след въпросната процедура ще може да бъде извлечена цялата информация от този рядък предмет на около 1800 години. Погледнато от този ъгъл, археолозите с морски обекти, които обаче работят на сушата, са в по-добра позиция.
като специалистите от екипа на доцент доктор Бони Петрунова, например. Находките от Ахтополския манастир Свети Йоан Предтеча може и да са фрагментарни, но не минават през толкова сложни лабораторни обработки. След сезон 2023 общият брой на разкритите край църквата средновековни гробове вече е 63. Всичките са оформени според християнския обред, повечето без гробни дарове и нито един с обичая Харонов обол, което затруднява датировката. Но документираният под номер 54 заслужава специално внимание, защото съдържа не само кости, а и послание под формата на дъно от съд, с врязан кръст и букви, над които ще се потрудят епиграфите. А другият обект край морето, с чиито разкопки от години се свърза името на доцент Бони Петрунова, едва ли ще се намери любител на историята и археологията, който да не е чувал нито веднъж досега за впечатляващите резултати от проучването на античната и средновековна крепост Калиакра. През 2023 екипът на доцент Петрунова продължи работата си във вътрешния град на крепостта, на чиято площ от 325 квадратни метра са разкрити структури от 5-6 век след Христа до началото на 15 век, но поднови разкопките на антични градежи в цитаделата, където за последно е работено през 70-те години на 20 век. При толкова мащабен проект няма как да покажем всички находки, сред които има интересни монети, обеци и наушници, някои от тях с позлата. В един от гробовете от 14 век е открит и пръстен, за който ще знаем повече след почистването. От сега може да се предположи за какво е било използвано разкритото хранилище с голяма вместимост на територията на цитаделата, благодарение на дребните костици от риба и останки от миди, намерени вътре. Няма как да не споменем и още една интересна находка от тази територия – римски амулет, известен като рог на изобилието, символ на плодородие, богатство и късмет. Не знаем дали амулетът е донесъл сполука на човека, който го е носил, но хората от екипа на Бони Петрунова спокойно може да го приемат и като знак, че рогът на изобилието от находки ще продължи да се излива върху тях по време на разкопките им в бъдеще. Дори бегъл поглед върху експонатите от новооткритата ретроспективна изложба Богатството на Калиакра в сградата на община Каварна показва на какво разнообразие от откритие може да разчитат археолозите, заели се да проучват обекта. И това са само 3 представителни витрини с накити, монети и злато от прочутото съкровище татарска плячка. Далеч не е всичко, но достатъчно за отбелязване на 20-та годишнина от възстановяването на археологическите проучвания на нос Калиакра. Още едно знаково съвпадение – златен отчет, годината, когато Ним става на 50. И чудесен повод да припомним, че златото блести красиво, но истинското съкровище е информацията, която учените извличат от всяко парченце история, достигнало до наши дни.